9.15, вие сте с утрешния блок на BTV. Вчера ви показахме кадри и разказ на доброволец от приюта на екоравновесие в Връбница. Над 200 кучета там живеят в мръсотия, без вода и без светлина. След репортажа ни е била извършена проверка от Агенция за безопасност на храните. Какви са резултатите? Симона Горчева, включваме на живо сега. Симона, добро утро. Добро утро от Общинската ветеринарна клиника Връбница. Сега ще надникнем вътре, за да ви покажем как намираме клиниката в момента. Откакто ние сме тук, можем да кажем, че тече почистване на обекта, но въпреки това долу около клетките може да видите, че изобщо това, което излиза от тях, не е чиста вода, а с нас сега е Лазар Петрунов, директор на дирекция околна среда към Столична община. Кой и как осъществява контрола на този обект? Здравейте! Този обект се контролира основно Българска агенция по безопасност на храните. Но както знаете, може би вече, вчера имаше една широко форматна среща в Столична община, на която присъстваха представители както на Българска агенция по безопасност на храните, така на Министерство на земеделието, народни представители, общински съветници, много доброволци и представители на неправителствения сектор под патронажа на заместник кмета на госпожа Надежда Бобчева, на заместник кмета по екологията. Какво установи тази проверка обаче? Така, паралелно с срещата, която течеше, имаше проверка тук на място от Централно управление на Българска агенция по безопасност на храните. Много обстойна, много широка. За момента има все още само изготвен протокол, но процедурата в самата агенция е такава, че са необходими десетина дни да бъде изготвен доклад, да ни бъдат дадени предписания или съответно, ако са установени нарушения, да бъдат съставени актове. Ще предприемете ли вие от Столична община някакви мерки? Разбира се, задължително. Това е намерението, обещанието и ангажимента на ръководството в най-скоро време тези неща да се случат, да се подобрат. Вие присъствахте ли на проверката, която беше вчера тук и какво видяхте и същото ли е това, което виждаме в момента? В момента виждаме, че е изчистено. Не, не присъствах вчера на проверката, присъствах на тази среща в Столична община, която ви казах, че паралелно. А какво ви информираха вашите колеги? Кои колеги? Които са били тук на място. Да, знаеме, че са установени някои нарушения, но те първо очакваме да получим информация за това какви са те и какво следва да се предприеме в резултат на това. За нас сега е доктор Милена Павлова, която е директор на екоравновесие. Това ли е състоянието, в което трябва да изглежда клиниката? Защото на нас ни изпратиха кадри, които бяха просто не бяха за показване дори по телевизията. Състоянието на клиниката се определя от Столична община. Ние сме само стопанисваме това, което ни е предадено от Столична община. А почиствате ли го като го стопанисвате? Да. Колко често? Това, което аз гледах на кадрите от 27-ми, клетките бяха чисти. Да. Добре, това, че са тесни, това е създадено от Столична община и е одобрено от Столичния общински съвет. Добре, но чисто човешкият фактор, здравословно ли е за кучетата да живеят по 6 в една клетка? Тези кучета тук не са в приют, а в клиника. Идват временно, когато се кастрират, се пускат. Съответно, те са и ранени в момента. Които са ранени, има стационар, който е за болни животни. Но те имат открити рани и все пак ги слагате заедно на едно място. Кои са с открити рани и са сложени на едно място? Добре, докторите могат да ви обяснат дали болно животно с открити рани се слага в общата клетка. Ами на кадрите, които ни бяха изпратени, се вижда, че има и животни с открити рани. Ето сега се обръщам и към доктора, който е ръководител всъщност на клиниката. Може ли да ни кажете какви са тези животните тук, в какво състояние са в момента? Всички кучета за лечение, докарани от екипи, настанени в стационар. След кастрация кучета настанени в единични клетки. В купичките им, които те се хранят и пият вода, вътре имаше изпражнения. Получается, работники от чистачи, те работят и вършат своята работа. Съответно, не извършвате ли вие контрола върху тях? Защо не им правите забележка? Аз правя забележки. Те само 2-3 гледача. Те след обяд утре чистят, сутринта и след обяд чистят.
И когда дошли доброволцы, те направили... Да, но клиниката е тук с ограничен достъп и съответно да, има доброволци, които искат да помогнат, но те не са допускани в обекта. Да, те нямат право да влизат на тук. И как да помогнат тогава? Ето, обръщаме се със същия въпрос и към вас. Защо кучетата бяха оставени и без вода? Някои от тях на кадрите се вижда. Купичките в този момент са се мили. По-късно не е било 4,5 кучетата. Щеше да съм налея вода. Съответно има часове, в които се хранят кучетата. Да, ако съответно извън тези часове не се обръща внимание. Не, обръща се постоянно внимание на кучетата. Кучетата в 4,5 щяха да имат вода от нас. Благодарим ви. От Българската агенция по безопасност на храните са извършили проверка и са направили доклади. Какво ще бъде тяхното решение, предстои да разберем. Симона, благодарим ти. Явно два различни филма сме гледали. На нас кадрите ни се сториха шокиращи. Оттам обаче ни казват, вижте сега отеко равновесие. Всичко е наред. Клетките бяха чисти.